Здравейте отново. Добре, не сте ли се чудили защо Том никога не изяде Джери? Защо? Истината е, че ако Том изяде Джери, детското свършва. И така е в природата. Всъщност, дори когато това не ни харесва на нас хората, то просто се случва. И моята история започва през 1788 година в Австралия, където за първи път са внесли зайци. За какво? За да си ядат заешко и да си пият винце, предполагам. Внесли ги тези зайци, първоначално ги отглеждали на закрито и до тук всичко добре. 70 години по-късно на един фермер му хрумва гениалната идея: ама ще бъде по-яко и да можем и да си ги ловим. И вика: пуснем 25 броя зайци, какво толкова? Нищо, нали? Смисъл, ситуацията ще бъде същата. Пуска 25 броя зайци и за няколко години те стават 600 милиона. Така. И вече имаме сериозен проблем, защото 600 милиона зайци се хранят с ужасно много растителност и какво ли още не. В крайна сметка няколко техни растителни вида са стигнали до критични количества и така нататък. И вече имаме проблем, трябва да търсим решение. И първоначално, айде ще ги ловиме. Ама ще ловиш 2, 3, 5, 100, 200, ама няма да стане по този начин. И решили, че един възможен вариант е да инфектират тези зайци с миксома вирус и се очаква всичките да умрат. И умрели, количеството на зайци стигнало до 100 милиона, обаче в крайна сметка изведнъж нещата пак тръгнали нагоре, зайците придобили имунитет и в крайна сметка в момента в Австралия, както имаме зайци, така си имаме и миксома вирус и изводите са два. Първо, зайците правят много секс. И второ, хората можем да се мешаме в дейностите на природата до някъде и повечето от тях са абсолютно неразгадани за нас. За това нека работим по въпроса.